Здравейте, аз съм Шерхекс и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн мисии. Започваме. Виждате, 3 човека сме, мисията беше за 4, но понеже я включих на нормал мод, реших да пуснам директно на 3, защото така или иначе не ми се чака за 4 човек. Така, да отидем в гаража, да вземе някаква кола и да отиваме там, дето трябва. Между друго хората... Каква глупост казах? Между друго хора, не се чудете защо съм си изключил фейскам, просто сега не ми е удобно да го включвам. Бързам изключително много. И да се надявам, че няма да има нужда да презаписвам това. Мисля, че ще... Holy shit, защо тук ме спална, бе? Мале. Бях измислил нещо, което ще да ви хареса със сигурност много повече от това, което сега ще видите. Едно мод ревю отново. 2 дена подред мод ревю, ще бъде много брутално. Но понеже има някакъв апдейт на онлайна, който може би ще разгледам, защото има новости. Но в момента не знам какви са, защото просто включих GTA да записвам. И гледам да факт има нещо ново. Прави се някакъв огромен апдейт. 600 мегабайта, не съм никак малко. Та, може би ще направя един специален клип, който ще разгледам тези новости. До тогава ще се моля да оправят скрипт хука, за да мога да си сваля мода, който ще ви хареса адски много. Сигурен съм. Не Dragon мода, защото аз казах, че ако онзи клип събере над 500 харесвания, веднага го качвам, нали, при първа възможност. Но... може би ще бъде този мод преди него. Не знам, зависи как станат нещата. Ако скоро не се оправи скрипт хука, директно качвам Dragon мода. Но ако се оправи скоро, ще кача два мода един след друг, а именно този мод, на който съм намислил, и Dragon мода, големия дракон, така че има време до тогава. Сега да отидем да открадаме някакъв ван, който трябва да го закараме след това при някакъв си батко Рон. Кой толкова хвърчи напред, бе? Крадеца. Аз мислех, че монстъра джойна. Добре, тук ми пише да завия, но аз няма да го направя, защото това ще ме забави само. Мисля, че така ще стараме по-добре. Трябва да видим откъде обаче да изхвърчим от пътя, защото... честно казано, май се прецакахме. Не сме се прецакали, кой знае колко. Ей, там ще завиме. И отиваме някъде си из джунглата. Крадец, внимавай, че там би трябвало да има някакви въоръжени батки, дето да ни чакат. Просто никаква идея. Къде си, бе? Добре. Той е слязал тук. Чакай! Чакай, брат! Скоро се кача при теб! Добре. Не знам дали може да се качим двамата, но... Фото такова. Добре, тук той остава своят мотоциклет. Аз слизам ето тук. Няма да направя кой знае колко килове с този снайпер. О, малко бих вал. Не. Фак, бе! Пази се! Добре, рект. Чакай, ма! Плиз, аз да карам. За мен. Крадеца дайт. Защо ли? Аре, бе, пич, умри. Уху! Фреди да килър. Ужас, добре. Сега, трябва да закараме този буст някъде на майната си. Той изглежда готин. Надявам се да няма проблеми до тогава. Офроуд с бус, оле мале, всичко е продупчено. Просто погледнете какво става. Леле, ние летим. Ужас. И то доста си полетяхме. Аз изобщо не разбрах. Holy fuck, какво е това отзад? Нещо невероятно се крие, леле, време за полет. Получавам някакво съобщение от... не знам си какви запитване. Вау! Защо винаги по време на клиповете получавам интересните съобщения? Леле!
Добре, браво, че има някой, който ми помага. Факт, не успях. Искам да го бумна с тики бомба. Ще извадим пистолета, няма смисъл. Леле, той не било толкова близо, колкото очаквах, бе. Иначе отвътре изглежда... Ооо! Погледнете! Леле, километража му е такъв... електронен. Тобус е як! Защо съм сам? Къде отидил на пичдето го карах с мен? Изгубих си хората. Супер. Мислех, че има стъкло. Ай, крадец! Брат, какво правиш? Са бумнем. С дрифт. Леле! Абе, то било това в отсрещното къщенце. Ужас. Пази се, това трябва да го оставя отзад. Как ще го събера сега? Брат, мръдни. Мръдниче, защото газя. Не газя, минавам. Ей! Минахме мисията, май. Бате трябва да се появява в онлайна, това е. Хи-хи. Мисъм паст. Супер! Колко кинти ще получим? Много? Малко? 11 000, предостатъчно. За жалост, хората, тук трябва да приключа с този клип. Съжалявам, ако е станал твърде кратък. Знам, че така се получи много гадно, но утре, всъщност днес, когато вие гледате това видео, няма да спибирам у нас цял ден. В момента е много късно вечерта. В този ден имам 2 входи в даскалото. Просто тотален кошмарен ден. Не, че ми е проблем, но много работа, много чудо и за жалост трябва да приключвам до тук с клипа. Надявам се да ви е харесало и да ме разбирате напълно. Поне един човек да ме разбере, ще бъде много добре за мен и адски много му благодаря. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го хареса, оставите ви коментар и да се молите за моят канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте, че всички линкове към социалните ми мрежи за фен тениските, които много от вас не знаят и питат постоянно във Фейсбука, казвам го, защото наистина много питат. Може да намерите линк към тях в описанието и бъдете част с мен, ще си ми следващия клип. Чао!